Тристаен апартамент в Сухата река, блок 4, стара тухла, напълно ремонтиран и готов. Искам да ви покажа, ето това е картина, която всъщност тук е скрити са таблото с бушоните. Това е засота, като кабелите са ето тук. Навсякъде има окабеляване, засот. Тук са закачалките, място където да се седне, остават обувките. Тук е гардероб, където сме си оставили някакви неща за момента. Тук долу е място за кофа или пък за прахосмукачка. Тук е мястото, където е отведено, само че още не сме събрали някои от нещата. Тук ще бъде пералня, горе сушилна. Тук долу има и мръсен канал, така че ако пусне вода, пералнята да не наводнява коридора. Това е за... Не знам дали ще се чуе. Тук горе има вентилатор. Само да видя, не мога да го хвана от тук. Горе има вентилатор, който е с девиаторен ключ. Като се пусне от тук, се пуска вентилатора и в банята, така че да излезе цялата влага от апартамента. Това е голямата спалня. Нарочно не сме направили тук хола с кухнята. Може да бъде преместено, но идеята е, че тя ще бъде тихата спалня, тъй като не е от към булеварда. А от към булеварда спалнята, ако се освои балкона, дори ще стане по-голямо, отколкото е това помещение. Идеята тук е да има гардероб тук. Това е кабел за LED осветлението на гардероба. Тук имаме изводите за климатика. Това е за сота. Това е за интернет, телевизията и тук имаме тези лампи, като от едната се пуска и гаси тази, а с другата се пуска и гаси ето тази. Като всички осветителни тела имат и дистанционно управление, така че може да си играете с цветовете от жълто към синьо, с силата на светлината, може да ги пускате и да ги гасите от всяко място. Тук нещата са по същия начин. И тук има едно място, което може да бъде като home office, бюро, се сложи и така нататък. Сега ще ви покажа и балкона към тази спалня. Балконите сме ги направили с дървен ков. Тук в тази част долу плочките са дървесен цвят. Тук имаме камък и тези храсти, така да ги нарека, тези растения, за да направят уютно и приятно място на балкона. Имаме осветление на балкона и простор, ако някой не иска сушилня или му е малко сушилната. Имаме и контакт за зареждане на телефони и лаптопи. Ето това е и гледката. Днеска не е много слънчево. Сега ще ви покажа и останалите помещения от апартамента. Отиваме към по-малката спалня. Ето, която за мен задължително при санирането задължително бих освоил балкона, за да разширя. Балкона е твърде малко тук, малко безмислен, и бих разширил спалнята, така че стане перфект. Може да бъде една спалня родителска, 1,40-1,60 широка, може да бъде и детска. Много си зависи от хората за какво искат да ползват. Този ключ също спира тази лампа, като тази лампа има и Wi-Fi, може да се спира от телефона да се гласат цветовете и да се пуска дори музика. Навсякъде и в трите помещения имаме осветление тук на пердетата. Тук това е мястото тук са кабелите за интернет и телевизия и така е предвидена тази стая. Сега ще ви кажа банята с тоалетната. Всичко е вътре направено, чисто много хубаво направено. Ето това
ревизия, защото климатиците всичките са вкарани в канализацията и за да намериш на канал, тук има едно като образно, някакво специално е за климатици, така че да не мерише на новите ползватели. Ето така изглежда и стъклената витрина. Това е мивката с то дори тук има и за осветление така. И бойлера на Светло Шишков, като са сложени от палнаджийските, не са от меките връзки, от тези, които са за пално. Ето това е за оттатък гардероба. А това е тук вентилатора. И като се пуснат и двата работят, така че да може да дърпа хубаво. И сега ще ви покажа хола с кухнята. Това е масата. Ето кухнята. Тук е мястото за гардероба, за хладилника, точно 60 см, така че да влезне и да се пусне тук и да се отваря по този начин. Така, ето. Сега, ето така, имаме шкафче. Тук имаме доста такива шкафа. Това е осветлението за тази лампа. Имаме висок клас печка с тъчскрин, програми за готвене. Доста висок клас печка. Тоните и абсорбатора. Ето тук сега ще ви покажа как се пуска лампата. Ето така се гаси и така се пуска. И сега като пусна вентилатора, абсорбатора и например тази книжка с инструкции, микровеле, миялна машина и бутилера. Доста компактна е кухнята. Тук е мястото за дивана и тук за секцията. Естествено, ако се усвои балкона, ще имаме още 20 см по-голямо, отколкото е голямата спалня. Ще ви кажа и този балкон. Това тук е този малкия, за който ви казах, че за мен е абсолютно за усвояване, като той също има контакт. Ето, това е гледката от към Ботевградско. Затова идеята е и тук да бъде хола с кухнята, за да може да спалня да бъде по-тиха. А тук това нещо може да се усвои. Програмата ще бъде безплатно сложена. Падането на това ще бъде сравнително ефтино и бързо направено и няма да има проблеми. Виждате, тук също имаме такова иззеленяване. Място за зареждане на лаптоп, телефон. И виждате колко е приятно с това дърво, с камъка, който е тук. Ако имате интерес към имота, просто се свържете с мен. Аз се казвам Красимир Попов от агенция TBS и ви желая хубав и прекрасен ден.